Абе, Кралски, имам въпрос. Как се диш изправен през всеки един клип? Както виждаш, а? Май не седя права всяко едно видео, а? Как може да ме обвиняваш в такива неща, а? Ай, за въпросът ти как седя права, всъщност не е много трудно. Ето сега ще покажа един лайфхак как става. Добре, първото и най-важно нещо е да се захванете здравата за стол отстрани. И след това почвате да напъвате нагоре. А? А? Ето, както виждате, не е толкова трудно да седите прави. Обаче искам да отбележа, че този лайфхак не важи за... За малко направено, тъпа шега. Така, сега. Време е да се оплаквам. По принцип, това трябваше да е видео, в което чета ваши непопулярни мнения. Просто реших да го направя, понеже от много време осъзнах, че не съм правил видео, в което вие да участвате. И затова написах поза в community таба в YouTube. И също така и написах и съобщение в Discord, да ми споделяте ваши непопулярни мнения. Нещо другото може да чойнете в Discord сервера, линк има долу в описанието. И да, викам се, че след 2-3 дена просто ще проверя коментарите и ще си избера най-добрите и ще направя видеото. Обаче, какви коментари получих? Просто... Какво е това? Какво ви има? Разбира се, нали имаше и добри, обаче тези преобладаха, затова просто реших, че... Не, няма смисъл. Понеже все пак много ми се искаше да направя някакво видео, в което вие да участвате, реших да направя PvE. В случай, че не знаете, това е поредица, в която разглеждам вашите мимове, които сте ми изпращали в Discord групата ми. Обаче искам да направя един дисклеймър, че леко апгрейдвам поредицата. От сега нататък епизодите на PvE ще се състоят от две части. В първата част ще гледам вашите мимове, а във втората част ще чета интересни коментари в YouTube, които сте ми писали. И още с първи епизод е време да нарушат... Това дет съм сигурно мислил. Понеже искам да започнем с един коментар от YouTube. Та този коментар, който ще прочетем, след това ще се прехвърлим на мимовете, после пак на коментари. Та този коментар, който сега ще прочетем, е под видеото Как да сме жалки, което качих преди около 2 месеца, в което общо взето обсъжда хората, които постоянно се рекламират видеята по чужди клипове. И имаше една част в клипа, в която показах канала на най-голямата българска YouTube спамерка, а именно Надежда Иванова. И общо взето, да, няма да обяснявам какво толкова съм правил в клипа, ако не сте го гледали, за да разберете контекста от този коментар, който ще прочета, може просто да отидете и да видите клипа от ей тук. И да, този коментар е от нея, така че наистина много искам да го прочетем заедно. Добре, нека започваме. Изгледах видеото и останах поразена. Кралски, какви слова, какъв остър, обиден и безменталитетен език, тотален хейт, без никакво покритие. Точно така, Кралски е един гаден хейтър, без абсолютно никакво покритие. Аз правя перфектни видеа, никога не съм правила нещо тъпо като да спаме под чужди клипове. Бах ти хейтъра без покритие. Под покритие имам на предвид, че в това дълго видео ти не показа нищо, което да ме зле постави мен и канала, което да ме обиди, което да ме накара да се замисля, освен спама. Много ме кефи как спама е в кавички. Дори след като направих цял клип, в който обяснявам за нейния спам, а и не само, тя все още не го приема като някаква грешка, която е направила. Еми, какво направи? Ято човек е прост със его до небето, никой не може да му помогне човек. В моите видеа, представени от теб, ти не показа нищо пошло, нищо смешно, нищо за което да се хванеш, като отдавник за сламка да се подиграеш. Искаше да покажеш, че канал и видеята не стават синдрото на изчезналото селце. Показа точно обратното. Направи реклама на канала, от която всъщност аз печелих нови абонати. 110. Благодаря за което. Йее, ти си мислиш, че ме сразиш, обаче не може, защото аз печелих събли, ес! Поръсни. Главната тема на видеото и главният проблем, който обсъдих, беше спамът ти. Това, че ти обсъдих видеята, просто беше за да покажа, че не са чак толкова добри, че да ги спамиш насякъде. И така като гледам, главната тема на видеото ми беше спамът ти. Спамът ти. Обаче пък в дългия ти коментар не си написала почти нищо относно обвиненията за спама, а за останалите работи. Тоест, избягваш главното ми обвинение. Не, няма проблем, защитай се по който ти изнася, пък другото, майната му. Но пък знаете ли какво? Може би наистина аз съм лошия в случая. Тя
като си замислиш, не спами, тя просто си прави лека реклама. Да, може би наистина бях прекалено груб с нея. И знаете ли какво? От сега нататък тая грешка повече няма да я допускам. И знаете ли защо? Защото ще стана добър човек. И в случай, че не ми вярвате, нека ви го докажа. Ето ме и мен. Добърчески. Точно така, вече съм добър и мил човек. Така де, никой с този ефект няма как да бъде лош, нали? От сега нататък започвам да правя видеа, подходящи за хора от всякакви възрасти, без да използвам остър и безменталитетен език, който е недостоен за такъв подрастващ младеж на 18 години като мен. От сега нататък в този канал ще има само положителни вибрации. Добре, нека се прехвърлим в Дискорд най-накрая. И моля да игнорирате снимката и името ми. И започваме с един невероятен фенарт. Леле, благодаря ти за невероятния фенарт. Това е толкова мило, Коко. Личи си таланта ти и че наистина си вложил много труд и усилия. Моля ви, реагирайте на това. Рисува го поне около един учебен час. Един учебен час, а? Еми да, личи си, че и тук има вложени много труд и усилия. Ева е на теб, приятелю. Майко, представям си как това наистина му е отнело 40 минути за да го нарисува. Най-вероятно е бил в някакъв онлайн час и госпожата му просто е била. Хардплей, моля те, отговори ми на въпроса. Ей, моквай, курво! Тук правя фенарт за кралски. А знаеш, че това е изкуство? А за изкуство трябва да бъда съсредоточен, така че не мърсевай. О, фак. Току-що казах думата с К. Хора, днес заставам тук пред вас, за да ви се извиня. Знам, че това е нещо, което добър и мил човек не би казал. И съжалявам изключително много за неприличната дума, която употребих. Осъзнавам, че моите видеоклипове в интернет платформата YouTube достигат до изключително много хора и включително и подрастващи млади деца и знам, че е изключително безобразно да използвам такъв остър и безменталитетен език пред тях. Обещавам да работя върху себе си и да бъда по-добър. Моля ви, простете ми. Кралски ще направи една обращалка на Дани Студио в бъдещето. Дани, той ни взе всичко. Слава, пари и абонати. Точно така, Дани Студио. Пазете, защото идвам за вас. Хора, нуждая се от вашата помощ, за да задмина Анди Студио. За целта обаче ще трябва да... Чакайте да проверя какво беше. Хайде хора, очаквам вашата подкрепа. Заедно можем да ги смъжим тия. Видеоигрите водят до насилие. Аз опитвайки се да спазвам правилника за шофиране в GTA. Точно така, деца. Учете се още докато сте малки. Научете правилника за движение и карайте по него в GTA. Защото замислете си, ако не карате по правилника в някаква си нищо никаква видеоигра, как очаквате да карате по правилника в реалния живот? Историята на пиратски. Част едно. Времената, която бях лошо момче. Но вече съм добро момче. Вече правя само family friendly видеа и вие вече не сте ми абонати. Вие сте ми нещо повече. Не, връзката между нас вече е нещо много повече. Едно семейство. I don't have friends. I got family. Аз по време на електронното обучение. Това какво трябва значи? Че съм бил дейтен сайт? По-скоро не. През цялото дистанционно обучение бях по-скоро така. Аре, джойнах в час. Време е да се ляга. Ехе, чакай кола вече. Кралски след 10 години. Бръх, каква е тази мизерна кола, бе? Дори не мога да я гледам. Момче, аз имам голф петица. По-добра от тази кола няма. Просто ако колите имаха божества, всички останали коли щяха да са обикновените хора, а голф петицата ще ежда Исус Христос. Къде е морето? За теб. Не го намирам. Защо моето тъпо име е написано на тази кола? Момиченце, което не е много умно. Има някой, който е просто като това сте ви. Аз съм голям и умен мъж, а вие сте тъпи лапита, които правят смотани мимове. Съжалявам за това. Аз отваряйки YouTube видео на Кралски. Аз виждайки, че има реклами преди него. Е, всеки трябва да припечелва от някъде все пак. Как мисля, че успя да си позволя гол в петицата? Всичко е с парите от YouTube. Кралски и профилната му във Фейсбук. Извинявай, но профилните ми в Инстаграм и Фейсбук са топа. Аз съм най-готиният на света. Последвайте ме в Инстаграм, линк в описанието. Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. Dare the same picture.
Да, това го бях видял и просто веднага го изпратих на начката, нямаше как. И мисля, че и той го хареса. Малко, но наистина се иска много да направим нещо с начката. Обаче проблема е, че не знам какво и че живеем много надалече един от друг. Така че да, може да дадете някакви предложения долу в коментарите, да я знам. Може някой ден да се случи нещо, не знам. Ууу, ее, кралски гад, дрип бич! Corporate needs to find an FSS. А се занята всъщност като се замисля от адски много време не съм я чувал и виждал. Кво стана с нея? Жива ли изобщо въобще? Да! Махай се от тука! Сузанитке, какви са тия снимки, а? Искаш да ми демонетизираш клипа ли? Пувай се пък, защото няма стане, ясно ли ти? Чупката! Няма да ти се получи! Никой да не се опитва да ми демонетизира видеята, защото че вътре жвенче ще бил от тях, ясно ли? Румен Виста, Тонкин и Чоко. Да. Всичко се изглежда точно тук. Шерлокски. Я чакайте малко. Ей, какво става хора? Аз съм Шерлокски. Тук съм да разкрия всички случаи. Има ли лоши хора наблизо, а? Има ли лоши хора наблизо? Никой. Абсолютно никой. Целият Дискорд сервер към Кралски. Къде клип бе? Да, знам, че в последно време не съм най-редовния, ама поне се опитвам, окей? Сега лятото ще се опитам да качвам по-често. Не обещавам нищо, но ще се опитам. Просто последно време постоянно имах изпити, други глупости, обаче мисля, че вече ми е по-окей, така че предполагам, че ще почна да качвам малко по-често. Имате някакви проблеми, честно. Да, то ефект има кеф толкова е. Искам пак да съм сладък. А така, това вече е нищо. Брат, никой не го е бе. Цигани с Кралски. Ехе, това наистина са едни доста силни и мощници. Не, няма го кажа, вземат да ме набият някъде. Някаква трап карта, я да видим какво може. Той е хейтър, никой не го харесва. Той не е family friendly и говори псовни. Неговото специално умение е да се говори с лоши думицки. Това беше стария Кралски. Аз вече съм нов и променен човек, както можете да видите. Нов, променен и най-важното, добър човек. Защото да се хейти без абсолютно никакво покритие, изобщо не е хубаво. Абонирайте се за Надежда Иванова. Когато Кралски реши да възкръсне от мъртвите и да качи видео. Life is beautiful. Мамка му! Добре, спокойно, не се притеснявайте. Ще дам всичко от себе си да качвам по-често, окей? Обещавам. Някой път наистина се чудя какво ми има. Някой път наистина съм доста странен. Даже аз ще го признам. Също с какви говоря, казвам, че в клипа, в който си нарисувах пишка на челото съм странен. Погледнете ма сега. Ще ставам на 19 години, между другото. Личи ли ме, а? Крал Пешо Хосе Първи. Добре, мисля, че вече е време да приключим с Дискорд мимовете. И нека просто преминем към YouTube коментарите, окей? Та само искам да кажа, че по принцип смятам да чета повече коментари. Просто за този клип не можах да избера много. Нямаше голямо разнообразие. Не знам поради каква причина, все пак качвах много разнообразен контент напоследък. Не е като да съм качал реакция на едно и също нещо. Не. Реагирай на новата песен на Антилопата. А, да, вярно. Видях, че Антилопата има нова песен. Нека ви я покажа, да чуем заедно. Виждал ли си, как вехтушар граби каквото му дава? Да, когато видим, че гледанията падат, веднага трябва да измислим нещо да привлечем вниманието пак към себе си, нали? Аз съм най-важният тук! Гледайте моите видеа! Къде са ми милионите показвания на Кървава луна втори сезон? Да те забравя, тръгвам с коя да е. Все различни уж са, все едни за мен са те. За какво го слушах това сега? Сега трябва да се пусна малко качествен контент, че да ме мини. Падате си по паранормални явления. Призраци, заснети на камера. Ужасените лица. О, да, кажи ми за ужасените лица. И писъците. Какво направи на матурите, Лодак? Да ви се похваля. Значи на матурата по БГ имам 5.04,
а на матурата по специалността ми имам 5,75. Но всъщност като цяло няма да продължавам да се уча специалността. Просто не го чувствам като моето нещо. Затова се записах да уча нещо различно и вече мога да обявя официално, че на 99% е сигурно ще уча в Пловдив. Няма да ви кажа какво ще уча, няма да ви кажа къде ще уча, просто ще ви кажа, че ако се вървите по улицата на Пловдив и изведнъж забележиш някой секси, готин и супер як ютубър, да, това съм аз най-вероятно, така че да се знаете. Споменахте в моето видео за кринчуна. Чакам си парите. Добре, кой ютубър прави в България контент, който се прилича с моя? Кринчуна. А, това е в тренинг, перфектно. Здравейте хора, днеска се сетих за една страхотна идея с видео. Искам да коментираме сериал Кръва Луна. Добре, значи ще си крадем идеите, а? И какво трябва да значи, че си искаш парите? Ти си той, който открадна оригиналната ми идея за клип. Аз си чакам парите. Искам ги до седмица, ясно ли е? Защото иначе добърчески вече няма да бъде толкова добър. Добре, мисля, че това видео взе да става прекалено. И да, хора, това беше всичко от Пиби. Поредицата, на която качвам два пъти в годината. Не, просто напоследък качвах рядко и... постоянно ми идваха някакви идеи, които исках да осъществявам и затова не отделях толкова много време за Пиби. Пък и освен това, вие не пращахте много хубави работи. Така че да, пак да напомня, долу в описанието линк към Discord сервера, може да джойните към нашето family friendly community, където ще си говорим за готини неща, ще си говорим за най-новите предавания по Cartoon Network и Disney Channel. И да, family friendly завинаги.